Преди дни в Женева президентите на Съединените американски щати и Русия, Джо Байден и Владимир Путин, проведоха първата среща на върха между двете страни, откакто Байден встъпи в Белия дом през януари тази година. Срещата не постигна пробив или не доведе до подписването на голямо споразумение, както Рейган и Горбачов през 85-та, но поне постави началото на разговори за нормализиране на двустранните отношения. We're not seeking conflict with Russia. We want a stable, predictable relationship. Очень конструктивный, взвешенный человек, как я и ожидал. Къде обаче е България в големия пъзел? Ние се намираме на ключова позиция на Балканите, важна по няколко направления. Черноморския басейн, Близки изток и Западните Балкани. България, като член на Европейския съюз и НАТО, е приятел, партньор и стратегически съюзник на Съединените американски щати. Двете страни имат споразумение за сътрудничество в отбраната от 2006 година, което разрешава съвместното използване на три военни бази в Ново село, Безмер и Граф Игнатиево. През 2019 година София и Вашингтон подписаха рамков документ за стратегическо сътрудничество в отбраната, икономиката, търговията, енергетиката, укрепването на демокрацията и върховенството на закона. Бих другия път репетирал малко на английски аз да кажа нещо. През януари 2020 се проведе първият двустранен стратегически диалог, а месеци по-късно беше подписана и пътна карта за сътрудничество в отбраната. Америка е предоставила стотици милиони долари подкрепа за българските въоръжени сили и наложи два кръга санкции срещу българи, за които има информация, че са замесени в корупция. С Русия отношенията са различни. България се придържа към позицията на Европейския съюз за двупистов подход към Москва, поддържане на санкции, но и на отворен диалог по отношение конфликта в Източна Украина. От 2014 година са в сила санкции на Европейския съюз срещу Русия заради конфликта в Украина, които биват подновявани ежегодно. Страната беше изключена от G8, беше замразен диалога на най-високо ниво между Брюксел и Москва, не се е провеждало заседание на съвета НАТО-Русия. София остава зависима от Москва за вноса на природен газ, което стана очевидно през 2009 година по време на кратката газова война между Русия и Украина. До 2014 година България безуспешно се опита да реализира три големи енергийни проекта с Русия. Газопровода Южен поток, петролопровода Бургас-Александрополис и АЕЦ Белене. Сега беше реализиран проекта Балкански поток, но същевременно са в ход усилия за откъсване от руската енергийна зависимост чрез газовия интерконектор с Гърция, който се строи и по който трябва да тече американски втечнен газ. През последните две години отношенията София и Москва са изключително влошени. България изгони редица руски дипломати заради информация в шпионаж. Има твърдения за руска намеса в отравянето на бизнесмена Емилиан Гебрев и за взривове във военни заводи у нас. Според експерти, руската позиция е напълно противоположна на евроатлантическата, което пряко засяга България в редица измерения – военни, економически и геостратегически по отношение ситуацията и сигурността в Черноморския басейн и Западните Балкани. Накратко, Вашингтон и Москва са важни за България, защото Америка е основният ни стратегически партньор в евроатлантическата общност, а Русия – сила в Евразия, от която все още зависим енергийно и чието позиции са напълно противоположни на позициите на съюзите, в които членуваме – Европейския съюз и НАТО. Сила, която по оценка на съюзниците се опитва да възвърне загубените си позиции в бившата сфера на влияние в Източна Европа.